Защо майка решава да събере на едно място деца с увреждания и обикновени мълчугани и да покаже, че те могат да се забавляват и играят заедно? Организаторът Ана Йончева с подробности за инициативата е при мен. Добре дошла. Здравейте. Как хрумна тази идея? Кога? Ами хрумна ми миналата година след една сочка на площадка. Близко до нас бяхме с дъщеря ми, тя е на 9 години. Играеха се на площадката, в един момент дойде дете в инвалидна количка, видимо възраст около, може би, 9-10 години. Момиченци, така се приближи и застана по средата на площадката. Децата тречат, играят, нали, и се спряха и казват, отмести се, нали, да не те ударим. И тя стои и вика, много ми е хубаво да ви гледам, като играете. И те, може би, за около 10, нямаше, може би, 3-4 минути, така всички деца я хванаха, изместиха я към края на площадката. И насядаха около нея и си говорят, играят, смеяха. Страхотна гледка, наистина страхотна гледка. Човек се радва, че може да присъства на нещо такова, да го види. И в тази хубава, едновременно хем хубаво, хем тъжно такова. И идва един приятел на дъщеря ми и я дърпа. И казва, ти как можеш да говориш с това момиче? Тя е болна, тя ще зарази с гадни болести, после ти ще не заразиш нас. И аз стоях, разберете, 5 минути сигурно бях в шок. Просто в шок. И стоя след това, му казвам, кой ти ги говори тези неща? Той вика, мама така ми каза. И аз, моята дъщеря съответно се обръща, вика, мамо, какви ми ги говори той? Ма вика, моля ти се, викам, да, това е дъщеря ми с момиченце с синдром на Даун. Ма вика, мамо, викам, остави. И в този момент просто реших, викам, това как може в време, в което технологиите са толкова напреднали, има информация за всичко. И децата да някакси да вярват в едни такива неща, просто наистина шокирана бях. И реших, че искам да покажа такива деца. Искам да ги видят хора, да видят, че те не са заразно болни, не са опасни. Те просто са по-специални. Примерно, при тях се изисква, може би, едно по-специално. Имат по-специални нужди. Но едно и също, те имат нужда да комуникират с децата, да си говорят. Това дете аз от тогава наистина не я видях никога повече до онзи ден. Това дете, тя толкова разлога, тя приказваше, тя се смееше, обясняваше как не обичала много да ходи на училище, нали, не е вървели някой пред мен. Наистина страхотно беше. И от тогава, нали, реших, че това трябва да го направя. С цел каква? Целта е една единствена, държа да уточня, тъй като вече от няколко места ме питат, целта на проекта не е финансиране. Не търся финансиране за момента. Наистина целта е социална, хората да видят, че тези деца да ги видят, да разкажат техните истории, да се запознаят, че не са страшни и най-вече, че не са заразно болни. Защото според мен всичко идва от родителите. Тоест всичко тръгва от там. Ние се направихме една среща, след като стартирах проекта. Много се заравах за около 2 дни. Групата имаше, може би, около 700 участника. Аз не вярвах. И едни хубави имат деца, родители. Просто самите родители, как говорят, това е моето слънчице, запознаете се с моята красота. Страхотно усещането да видиш, нали, тези деца. Те са прекрасни. И си направихме една съвсем импровизирана среща в един парк. Дойдоха, нали, 3 дечица дойдоха тогава. То наистина беше съвсем в началото на проекта. Дойдоха 3 дечица. Едното беше Влади, той с роден порок на сърцето. На 3 месеца направена операция. След това дойде Снежи, която е с церебрална парализа. И Марти, която е умствено изостанала. Просто беше много хубаво да го видите как децата намериха начин да играят заедно. С топка, хванаха се за ръка, разхождаха се. На моята дъщеря дойде с ученичка, която за първи път се сблъсква с такова дете. Не е виждала наистина. И първоначално, особено когато видя Снежи, която е с детска церебрална парализа, нали, може би се оплаши до някъде от външния вид, нали, от това, защото наистина не е среща. И така чисто инстинктивно се отдръпна. Майка имаше много важна роля тогава. Отиде, хвана я за ръката и каза, ела с мен. Аз ще ти помогна да й подадеш ръка, да видиш, че тя не е страшна, че можеш да контактуваш с нея. Страхотно, наистина. Ева, това е целта на проекта.
да видят родителите, да заведат децата си на една такава среща. Ние сега организирам такава на 23 април. Сега ще ми кажете кога. Преди това да дам възможност и на нашите зрители да се включат в разговора. 0889483805 са телефоните, на които може да го направите. Групата във Facebook, който има интерес, за да я намери, какво трябва да напише? Да напише проект Различните деца на България. Заповяда, включва се, всички са добре дошли. И сега следващата среща кога е? Следващата среща, надявам се времето да не ни изиграе лош, сега ще бъде на 23 април в Борисовата градина. В смисъл срещата е такава, че аз лично моя идеята чисто приятелски семейно. Всеки е добре дошъл с децата си, било то дали са с увреждания или не. Идеята е точно това, нали, да дойде всички, да се забавляваме. Има интерес моя позната, която е аниматорка, ще дойде, ще ни помогне да се забавляват децата, дъщеря ми рисува върху камъни, ще вземем камъни, маркери, да могат да правят заедно децата нещо. Разкажете ни за децата, как се забавляват заедно? Ами това, което... на което бях свидетел, нали, на първата ни среща. Okay. Имаше топка, примерно Снежи много и хареса да играе с топка. Децата отидоха, взеха топка, наредиха се така в кръг. Даже имаме снимки, просто започнаха да си подават. Тя беше щастлива, Марти дойде, включи се и тя. Тоест дори не беше нужно на самата площадка да бъде детската. Ние го направихме по-встрани, съответно, нали, отивайки на детската площадка, защото исках да снимам Снежи да се люле, тъй като тя е церебрална парализа, но движи се с помощ. И я вдигнахме, нали, искахме да я сложим на люлката. Автоматично всички деца се избягаха, просто избягаха отстрани, нали, виждаш се оплаха, отвращение в децата. И тя, нали, като я сложихме да седнем, едно единствено момиченце се престраши да седне на люлката. Имаше едно друго момче отстрани, може би около 11 годишен. И стоеше и гледаше с видима погнуса. И майката на Снежи, нали, каза, заповядай, седни, нали, пред нея на люлката, има место. О, не, не искам. И тя казва, защо? Мама, не ми дава да играя с такива деца. И ние, ти не знаеш какво да кажеш такъв момент. В смисъл, майката на Снежи се ядоса. Ми тая вика, извика я майка ти, нали, да говоря с нея. Викам, постави, викам, то проблема наистина тръгва от родителите. Нали, сега то може детето и до някъде да си я измислило, защото те децата са склони в тая възраст. Но като цяло, според мен, наистина оттам тръгва основата. Всичко е в родителите и затова идеята е да дойдат родители с деца и те да ги научат как да комуникират с тях, за да видят, че могат. Имаме зрител. Здравейте, да. Как се казвате и откъде сте? Диана Синапова, съм от Велинград. Слушаме ви, здравейте. Да. Спрете звука на телевизора си, госпожо, моля ви. Добре. Ало. Да. Много се радвам, просто като слушам предаването ви и се разревах. Това е една много хубава идея, където здравите деца да се съберат и да играят с увредените деца. Независимо какво увреждане имат децата. Но при мен се получава един обрат, защото аз имам също син, който аз живея на 4 км близо от града, от Велинград, към Белодробна болница. Синът ми, когато мине през Велева баня, винаги бива подгонен от деца, здрави, прави, които играят в футбол в парка. И го гонят, и го псуват, и го наричат, не знам с какви думи. Просто съм обидена на самата управа, на Велинградската. Дала съм жалба зимата. С камъни до вкъщи го гонят. До вкъщи. Подадох му оба жалба, подадох в МВР-то. Дойдоха на петия, шестия ден. Дойдоха от МВР-то. И видяха уж камерите на болницата и казаха, че децата не са се виждали. А те бяха три момичета и три момчета, от които двете деца бяха много агресивни. Просто хвърляха нагоре до третия етаж и камъни към мен. Не смеях да слеза, защото ако слезна долу, ще ги прибия от бой и ще бъда аз виновната. Не те, здравите деца. След време се оказа, че едно от децата, мина се 5-6 месеца, почнаха по същия начин с други две деца. Отидох пак в полицията. Пак се обади в педагогическа стая. Обадих се. Господинът ми каза, ще потърсим момчето, ще видим. Викам, горе да
ти шести клас или пионерския дом, или в друг, в Кирил и Методий учи. Момченството е високо ставо, но не отговаря на по-голям клас, защото едната майка е Найдох. Детето се казва Ванко. Найдох майката. Говорих с нея. Тя махна детето и да не се занимава с моя син. А моя син е на 41 година, който отговаря фактически на 15-16 години. Той с детска церебрална парализа, възстановене, говори, гледе, походката на възстановена парализа, просто клатушката, обича го с най-долното. Госпожо, аз ужасно много ви съчувствам. А мога ли да ви помоля да оставите своя номер на нашите редактори, за да се свържем с вас? Добре. Благодаря ви. Останете на телефонната линия. Да, те ще запишат вашия номер. Много е тежко, за съжаление. Може би инициативи като вашата са една стъпка към това да има малко повече приемственост, да, малко повече разбиране и любов. Ами аз... И поне следващото поколение да... Ами аз лично смятам, че това е някакъв начин да се бори агресията в децата от малки. Или, защото като са големи, то вече е късно. Но примерно, ако има по-често такива срещи, в смисъл самите деца според мен ще се научат... повече доброта, повече разбиране. За съжаление, това момиче, което ме вдъхнови за проекта Вики, ние се запознахме с нея съвсем скоро. И тя ми разказа абсолютно същото. Тя е учила в общо училище, но е била тормозена. Много лоши неща ми разказа. В смисъл, аз наистина не вярвах, че такава жестокост може да има в деца. Показа ми белеце по ръцете си. Наистина и се е махнали. И сега е на индивидуално обучение. Просто е ужасно с агресията. Проект Различните деца на България. Среща 23 април. От колко часа и къде? Ами аз около 10 ще бъда в Борисовата градина. До към 3 ще сме там, ако е хубаво времето. Къде могат да ви намерят хората, които искат да дойдат от Борисовата? Нали? Борисовата градина, да, да. Ще бъдем някъде, както е езерото Ариана, на най-близката полянка ще се разположим. И така. Всеки ще носи по нещо. Да се забавляваме. Това е главната цел. Благодаря много и успех. И аз благодаря за интереса. Уважаеми зрители, с вас ще се видим отново в понеделник, точно в 15:30. Сега останете с новините. Габриела Николова, желая ви прекрасен уикенд.